Имаше стима различни души, различни зоди, без да се караме, без да... Аз нищо не разбирам. Без да се бием, но ако има една тема, по която няма как да има дебат, е дали детските книжки са нещо позитивно за децата. Разбира се, че са. Вчера стана въпрос, спомните от видеосрещата ни с актьора Ивайло Захариев, който каза как купува и чете такива книги на своите деца. И ние призовахме нашите зрители да изпратят снимки на нашата поща, които сега ние ще ви покажем. Ето, колегите са ги подготвили. Ана Бебенце, което чете... Интерактивна книжка, да. Пълно е явно са в домовете на българите. Може с бебенците, наистина от бебчета имат такива книжки много готини, които са и гумирани за вода, насякъде могат. Насякъде можеш да четеш. Имаше едно дете, сега ще има снимка, което чете на Агата Кристи Смърт край Нил. А то не беше на примерно 18, гледаше доста по-малко, предполагам, че ще мине след малко снимката. Но и на Боян шкафа до легалта. Ето го виждаме го. Това момче, което изглежда на, не знам, 7-8-9 изглежда поне. На мен шкафа на Боян е пълен с книги. Ето Иво Сиромах, четат децата. Много разнообразни вкусове. Някой не чете ли Георги Блажев? Не, бе. Няма ли някой на Георги Блажев? Нищо по-хубаво. Георги Блажев даде тая готина идея. И аз благодаря на зрителите, че откликнаха и че ни пращат наистина ето тези снимки, които зарадваха всички ние. Да, но освен на Георги Блажев, понеже трябва да има шурбаджанаш, да се възползвам от този ефир, който ми е даден. Искам да ви покажа още едни снимки, свързани с деца и по някакъв начин с моето семейство. Моля колегите да ги покажат таблета. Ето, това беше един клас. Отзад има едно табло с специални снимки. Зумваме таблото. Виждаме, че той е посветил на една жена. Тази жена е моята майка, която днес има рожден ден. Мамо, обичам те, да си жива и здрава. Ето, аз успях, не е нужно да се притесняваш. Изпи една бутилка вино и всичко е наред. Аз се поздравявам за теб, защото освен, че те е научила да четеш, те е научила и да пишеш, така че представление е страхотно. Аз интересна истината е, съжалявам за него. Но друга тема. Нали трябва да се самоиронизира? А тя се снима с теб на рожден на Боян. Тя знае, че аз много я харесвам и знае колко обичам си на... Не трябваше в ефир. Виж сега. Днес разбрахме се тази седмица да си казваме хубави неща. Какво по-хубаво това да обичаш? Боже, Дарко! Добре, аз се продължа с рождените дни. Ти повдигна темата да ти е жива и здрава. Има страхотна майка. Благодаря, колега. И друга жена, страхотна, имаше рожден ден на 17 април. Обаче, Виктория Бекъм. Жестока, уникална. А най-уникален е нея. Леле, тръгнала е усмивка да се показва. Да, тя е усмихната, щастлива и как няма да е нейният съпруг изпретна такава изненада, като картичка, пожелание за рождения ден. Поздравя с една снимка, картичка, на която се виждат само едни крака до една туалетна. Така, предполага се, че след някакво напиване, да, ето я. Ма тя се е напивала. Да, че е прегърнала туалетната и там си заспава. Той честити рождения ден. Тя си го публикува и на нейната стена в социалната мрежа. Казва, да, преспах в туалетната. Това съм аз. Знаете, че те подхождат със страхотно чувство за хумор. Така че въобще не ме изненадва. Тя обича да се базика с него на такива теми. Той също и го връща. Но наистина имаше страхотни пожелания. Имат и други по-романтични кадри, не само от туалетната. Като на плажа, пред един голям огън, дъщеря и прочете една собственоръчно направена картичка с един страхотен бритиш акцент. Още страхотно семейство. Винаги са били за пример. Първата снимка беше много готина, в която той нахилен целия. Как хубаво старя Бекъм. Не знам, това семейство е толкова хармонично, че почти не вярвам, че са истински хора. То пък един проблем няма в това семейство. Чуйте сега, хора, трябва да видим реклама. Но след това ще разберем как да харчим парите си, ако ги имаме, разбира се. Така, но все пак, съвети за парите, Роми тук ще си много полезнати. И капките, даре, страшен беше здраво, Дарко. Още видим победителя след рекламата. Мои!